инфантил тича. Браво, браво! Уважаеми зрители, дано сме ви събудили хубаво. Това е младежкият духов оркестър и мажоретният състав Димитър Мечев от Велинград. Тези хора съществуват, мажоретният състав е от 45 години, а оркестъра е от близо 60 години. Това са хора, които са обиколили целия свят, спечелили се награди къде ли не из цяла Европа, участвали са във филми "Двойникът" с Тодор Колев, специално мажоретния състав. Изобщо имат много постижения, много успехи. Тези прекрасни деца, виждате ги и се надяваме да сте ви така повдигнали настроението, да сме ви дали надежда и сила, че може да има хубави неща в България. Малко по-късно аз ще се опитам да се науча на някои движения, така да се каже, и вече ще взема интервю от хората, за да разберем малко повече за тях, за тяхната дейност, за това как се чувстват като най-стария и първия мажоретен състав в България. Така че ви предлагам да останете с нас. Това ще се случи малко по-късно. Деси вече в студиото. Няма виждам, но предполагам. Колега Кадиев, аз и те виждам, и те чувам, и познавайки твоите явни и скрити таланти, съм сигурна, че ти имаш място в състава, даже кастинг няма нужда да се прави. Това е толкова очевидно. Би могъл, стига да искаш да се превърнеш в част и от такъв състав, и за хореограф може да се пробваш. В началото видяхме Сашо в незабравим образ на полумажоретка, а сега ще разберем как го правят професионалистите. Саше? Да, здравейте, здравейте от нас отново. Само ще ви кажа, тук съм с ръководител на мажоретния състав Биляна Масларова. Да припомня на нашите зрители, този мажоретен състав във Велинград е основан 78 година. Точно така. И вече 45 години той има дейност. Биляна, здравей, приятно ми е. Приятно ми е на мене. Ти от 30 години си ръководител на този състав. Невероятно. Първо изглеждаш феноменално. Изобщо не мога. Това е цял живот си ти Както ръководител. обичам да казвам, започнала съм на 5 години. Почнах рано. Добре, разкажи малко, преди да започнеш, ти някога занимавала ли си с мажоретни танци? Това, с което съм се занимавала, е балет, след което съм завършила балетна педагогика и хореография и с най-голямо удоволствие работя с тези момичета. 30 години вече. И добре, наистина аз не знам какво те пита. 30 години е огромен период от време. Каква работа свършихте за тия 30 години? 77 задгранични турнета, хиляди концерти, може би по 50-60 в годината. Това, което свършихме, е, че радваме публиката. И най-важното нещо е, че това е един представителен състав, който без духови оркестър няма как да съществува. Ние сме се основали благодарение на духови оркестър и благодарение на нашия патрон Димитър Мечев, който на времето е видял мажоретки в Европа, много му е харесало и решил да го направи това нещо в България. И то уния години. Онези години е срещнал огромни трудности, защото се е смятало за някакво западно, за диверсия, но това изобщо не е било така, защото когато е представил ботевската униформа, как ще изглеждат момичетата като стилизирания костюм на Райна княгиня, тогава се е харесало това нещо. Вие видяхте в първата част на предаването с ботевската униформа, тогава танцуваме само възрожденски маршове, тогава атрибутът е съвсем различен. Това, което мога да кажа, че той поверява този състав на Любомир Гогулов и 15 години по-късно на мен. Да, вече когато ти си навършил 5-6. Добре, на какво се опитваш да научиш момичетата през всички тези години? Първото и най-важно нещо е дисциплина, отговорност, старание. Това, което най-много ме интересува от тях да бъдат сплотени. Ние сме едно голямо семейство. Ето сега след няколко дена ни предстои турне в Италия. Заминаваме за Монте Катини Терме. Това е точно до Флоренция, един голям фестивал. Буквално нямаме време даже за подготовка. В четвъртък тръгваме. И понеже момичетата, те са ученички. Да. Те са в гимназията и предполагам, че им е сложно да съчетават и ученето, и танците. Как успявате? Нали казах думата дисциплина и отговорност. Добре, през това минава всичко. Абсолютно, да. А как избирате? Как може някой да стане част от мажоретния състав? Какви са изискванията? Най-голямото изискване, най-важното е желание. Добре. Има ли желание, нещата се получават. Аз имам и подготвителни групи, съвсем манички момиченца, от 6 годишна възраст ги взимам. И следващия състав вече са малко по-голями госпожици. И накрая вече основния представителния състав. Чудесно, ако ми позволиш, отида при Димитър Лазаров, който е диригента на оркестъра. Маестро. Вашия маестро. Ние сме едно цяло. Ето, Митко, идвам при теб, извиняйте, момичета, тук малко е кално. Вие как си изпатихте, не знам. Така, маестро, здравейте. Здравейте. Много се радвам, че сме заедно. Аз също. Кажете пък две думи за вашата част. Здравейте, дечица, защото оркестър е основата. Нашата част, така като ги гледате тези дечица, аз преди години се бях изразил, Към камерата малко. че оркестъра
е сърцето, а мажоретките са лицето. И когато ги съчетаваме тия двата компонента, се получава изкуството, което предлагаме на всички. Разкажете малко за вашата работа с децата. Какви са предизвикателствата? Изобщо как работите? Това е много сложно изкуство. Вашето изисква много време, много внимание и средства, разбира се. Изключително сложно. Абсолютно сте прав за това нещо. Сложно, дългогодишно и систематично обучение на децата, за да достигнат до нивото, до което сме в момента. Вие знаете, че оркестър е създаден в далечната 1965 година от Димитър Мечев. Той е основоположник на този прекрасен оркестър и по негова идея в 1978 година се създава и мажоретния състав, за да допринесе за един по-цялостен облик и завършен вид на ансамбла, който имаме ние в момента. Както му казват, знаете, пълен пакет. А с какво се гордеете? С кои ваши постижения оркестър се гордеете най-много? Оркестъра има страхотно много награди, пътуваме почти в цяла Европа. Стигнахме и до Азия, дори в Мерсин бяхме един град, който е на около 30 км от Сирия. Според мен най-голямата награда е 1995 година. Оркестъра в Германия печели първа награда между 187 оркестъра. Браво, това е огромно постижение. От 808 хиляди и няколко музиканти. Това е. Предполагам, че тези моменти са най-голямата награда за всички вас. Най-голямата награда е да доставим удоволствие на публиката, на вас, на вашите зрители. Това е най-голямата награда за артиста. Вие знаете много добре, че аплодисментите на публиката са това, което го... Маестро, благодаря ви за този разговор. След малко нашите зрители ще се насладят на още едно ваше изпълнение. Нека сега да отида при две от мажоретките, за да ги попитам и тях как се чувстват в състава. Защо толкова много им харесва, какво правят. Ето сега, Иляна, благодаря ти, моят оператор. Така се движим сега. Госпожи, първо при вас. Приятно, не представете се. Здравейте, аз се казвам Петя. Всъщност аз се записах още когато бях малка в мажоретния състав. Вие на колко сте в момента и кога се записахте? Значи, когато се записах бях втори клас, а сега съм вече за 12 клас, което 10 години. И при всички тези 10 години, това са 10 години изящество, красота, учение на отговорност, на здрава дисциплина, прекрасни спомени с всички тези страхотни хора, за нашия хореограф, на който всички благодарим изцяло и от сърце. Как се промени вашият живот в тези 10 години със състава? Много коренно, защото ние посещаваме различни градове, учим се на нови неща, опитваме нови неща. И това всичкото е една изключително голяма емоция, която съм много благодарна, че аз можах да я изпитам през всички тези години. Чудесно, браво! Какво ще учите след като завършите гимназия? Това, което ще уча е много сложно. Решила съм с медицина, не знам точно какво, не знам дали ще ми се получи, но давам напред и каквото стане. Ще се получи. Вие сте амбициозна. Ще се получи. Нека да питаме и още едно момиче от състава. Здравейте, госпожице. Здравейте. Представете се. Аз съм Ивана, много ми е приятно. И на мен. Аз съм мажоретка вече от 7 години и може би най-важното нещо, на което ме научил състава, беше дисциплина, отговорност и грация, защото не само в танците, ние в живота се научаваме да бъдем един вид грациозни с всяко наше движение. И предполагам наистина голямо удоволствие. Сега ви предстои турнето в Италия и това откриваш света, откриваш нови култури. Бихте ли го препоръчали това нещо на вашите връстници? Разбира се, винаги който иска да присъства, може да дойде да ги гледа като публика и не само търсим и мажоретки, защото има такива, които ни напускат след време. Вие кой клас сте? Аз ще бъда тази година 10-ти клас. Тоест има време. Какво ще учите в бъдеще? Още не съм решила. За сега се танцувате с удоволствие. Да. Благодаря ви. Отивам при... това е лидерката сега. Да, точно така. Здравейте, лидерка, много ми е приятно. Представете се с две думи на нашите хубави зрители. Йоана съм аз, много ми е приятно. От кога сте в състава, Йоана? От 10 години вече. И вие от 10? Да. И добре, защо сте тук? Какво ви харесва? Като бях малка, много обичах да гледам мажоретките и просто един ден, когато ме записаха, това беше най-хубавия ден в живота ми. Бях толкова щастлива, защото това... Като сбъдната мечта? Да, това нещо ни учи на отговорност, на дисциплина, дава ни поле за изява, носим радост на хората и не само... И това ни зарежда още повече. И нас ни зарежда да ви гледаме, защото просто е удоволствие за сетивата да ви гледаме и да ви слушаме и предлагам да го направим сега. Готови ли сте? Да. Добре, да зарадваме нашите зрители с едно страхотно изпълнение. Заповядайте. Вие сте!
Браво! Благодаря ви, страхотни сте. Сега от поляната се връщаме в студиото, за да си представим, че отиваме на плажа. Колега Кадиев, благодаря изключително много. А сега за абсолютен финал на днешният предиобед се прехвърляме на поляната пред BTV, за да видим отново Младежкия духов оркестър и мажоретния състав на Народно читалище Паисий Хилендарски. Велинград. Ето ги. Оператора ли да гледам или тебе?